български народни пословици написани. Хората като се разхождат да могат да се замислят върху нещо, което е мъдро, казано преди хиляди години. Това са думи на хора, които са изричани милиони пъти, може би, от различни хора в различни епохи. Единствената цел на изричане на тия думи е той да се изчисти от лоши мисли, от заблуди и от разни грешки, които е правил преди и е пострадал от тях. Тоест, това са някакви поучителни мисли, изразени с думи, а сега сме ги написали, т.е. аз съм ги написал на асфалта, с идеята хората, като се разхождат, да ги прочетат и да се замислят върху тези мъдрости, които са написани. Т.е. те не са били написани, това са словесни, изказани мъдрости. Аз са ги почнали да ги пишат по-умните хора и да ги издават в книги, да ги изобразяват на стели, на паметници и така нататък. Та до днес на книжки, хартиени и електронни. Всяка една от тези пословици крие много животи, в които на края на живота си човек достига до логоса на разбиране правилно на тази, примерно, на една от тези пословици. Може да му трябва 1 година, може 100 години да му трябва, за да разбере смисъла в неговия живот, в даден живот или ситуация за тази мъдрост. Може отведнъж, може от 5 пъти, а може никога да не разбере мъдростта, а може и да си я има заложена по рождение и да не греши, което е най-доброто. Но, уви, за жалост, в повечето случаи човек се ражда с обърната глава и трябва да си я изправи, да я вдигне, а докато я изправя, се удря многократно в разни житейски сблъсъци с околните живи същества, от които произлизат повечето главоболия и проблеми между живите същества.